Нека ти разкажа. Мъдрите думи. Помолил се един окъснял пътник да пренощува в една богаташка къща. Господарката не го пуснала. Върви си по пътя, казала. Ако почна да помагам на всеки го, за мен нищо няма да остане. Отминал пътникът нататък. На края на селото видял съвсем бедна къщурка. Похлопал. Стопанката отворила вратата. Влез, рекла. Дето и без това е тясно, с един човек по-тясно няма да стане. Влязал пътникът. Гледа цял куп деца. Риските им мръснички, дрипави. А защо, стопанке, попитал пътникът, не понатъкмиш децата си? Не мога аз, вдовицата, да насмогна на толкова деца, отвърнала стопанката. Всяко има само по една риска. Скъсала съм ги от пране. Приготвили се да вечерят. Стопанката поканила и госта. Седни, казала му, хъпни с нас. А пътникът погледнал трапезата, картофите в паницата едва ли за децата ще стигнат и рекал: Ох, стопанке, уморен съм от пътя, не ми се яде. Легнал на пейката и заспал. На сутринта станал, поздравил стопанката и казал: Благодаря ти за добрината. Слушай, на сбогуване ще ти кажа едни мъдри думи. Каквото започнеш да правиш от сутринта, прави го до вечерта. Добри човече, засмяла се стопанката. И без твоите мъдри думи аз работя от ранни зори до късна вечер, като совалка в стан снова. Отишъл си пътникът, а стопанката погледнала децата си и помислила: Право ми каза човекът, дрежките им съвсем са се скъсали. Не е хубаво това. Та те не са сирачета, при своята майка растат. Имам малко платно, трябва да го измеря, може поне за големите да излезе по една риска. Тя изтичала до богатата господарка, помолила я да й даде аршина и се заловила за работа. Разгънала платното, поискала да отмери за една риза. Но едва вдигнала аршина и, о чудо, от другата страна платното се удължило с още един аршин. Втори път вдигнала аршина, ето ти още платно. Вдовицата мерила платното, мерила го, а все не можела да го измери. 100 пъти обърнала аршина, а платното нямало край. Дипляло се по масата, смъквало се на пода. Така чак до вечерта прекарала вдовицата в работа. Тъкмо тогава богатата господарка похлопала на вратата. Цял ден тя била неспокойна, все си мисляла: защо я на бедната вдовица аршин? Цялото имущество с клечка да го измериш. Богатата господарка прекрачила прага и зяпнала от почуда. Седи вдовицата до масата, а наоколо натрупано бяло платно като снежни преспи. Няма къде да се стъпи. Отде имаш това богатство? Попитала господарката. И аз самата не зная, отговорила и вдовицата. Имах къс платно, уж съвсем малко наглед, а като почнах да го меря, от сутринта до вечерта седях над него. Навярно, ония пътник не беше обикновен човек, а вълшебник. Знаеше какви думи да ми каже. Кой е той пътник? Извикала богатата господарка. Какво ти каза? И вдовицата разказала всичко на богатата съседка. Спомнила си мигом съседката. Пътникът бе идвал най-напред при нея. Значи тя сама беше изпуснала щастието си. Просто ще се пукна от яд. Изтичала бързо вкъщи. Вплягай веднага коня в талигата, извикала тя на ратая си. И настигни пътника. И гледай да не се връщаш без него. Потеглил ратаят. Чак призори догонил пътника. Господарката ми поръча без тебе да не се връщам назад. Ако не те върна, душата ми ще извади, казал той. Що ме тъй, да вървим, рекал пътникът. А през това време богатата господарка била изпекла и наготвила всякакви ястия. Нахранила тя пътника с баница с кокошка и го сложила да спи на пухена постеля. Гостувал пътникът ден, два, три. Търпяла господарката, не пъдала госта си. Наистина с баници вече не го гощавала, а само по някоя ръжена питка му подхвърляла. На четвъртия ден пътникът се приготвил да си върви. Изпратила го господарката до портата. Пътникът мълчи и тя мълчи. Най-сетне не се стърпяла и попитала:
Какво ще ми пожелаеш на прощаване? Пътникът отвърнал: каквото започнеш да правиш от сутринта, прави го до вечерта. Изтичала бързо господарката вкъщи, извадила от раклата си най-хубавото и най-голямо платно. Сега, мисляла си, ще отмеря колкото си искам. Себе си от главата до петите ще облека и на дъщерята чеиз ще направя, пък и за продан ще имам. Платното е тънко, градско, скъпичко струва. И тя разгънала платното на масата, взела аршина, но изведнъж си спомнила, че тестото било замесено и стояло така още от предната вечер. Щяло да прокисне съвсем, тъй и ратаят нямало да иска да го яде. Рекла си, ще го изпека набързо и ще се заловя за работа. Омесила един хляб и го пъхнала в пещта. Натрупала много дърва, за да се опече по-скоро хлябът. Пещта се нажежила до червено и хлябът изгорял. Нищо, казала си господарката, вторият ще бъде по-хубав. Умесила втори, сложила го в пещта и той изгорял. Започнала да меси трети, а тестото в нощвите не намалявало. Издувало се до краищата, още малко и щяло да прелее на пода. Тичала господарката от масата до пещта, един хляб омеси, друг сложи в пещта, трети извади навън, но който и да извадала, бил по-черен и отвъглен. Скоро всички полици били натъпкани с изгорял хляб, навсякъде се издигали купчини от черни хлябове, трупали се на грамада по пода, а тестото все не намалявало. Съвсем се съсипала господарката. Тя на драго сърце би оставила всичко, но сякаш някой я бил приковал за нощвите и за пещта. Ръцете й сами месели, сами правили хляб, сами го слагали в пещта. Тъй се мъчила тя до вечерта. А щом слънцето се скрило зад покривите, тогава и нощвите се опразнили. Седнала господарката върху своите изгорели хлябове и заплакала от яд, че не послушала и не изпълнила мъдрите думи на пътника, който й гостувал 3 дена и 3 нощи. Каквото започнеш да правиш от сутринта, прави го до вечерта. А тя не ги спазила. И сега плачела и се измъчвала, ядна и нещастна.